България се прощава със Стефан Данаилов. Поклонението пред легендата на българското кино се състоя в Народния театър. Стефан Данаилов оставя след себе си близо 150 роли на театралната сцена на малкия и големия екран. Носителът на десетки престижни награди, сред които е и най-високото отличие на държавата ни – орден Стара планина. Ламбо, както го наричаха всички, отлетя в небесната трупа с над 150 роли в киното, театъра и телевизията. Преподаваше актьорско майсторство, стана министър на културата и депутат. Той се превърна в идол на поколения още от първия си филмов хит «На всеки километър», където изигра майор Деянов. Сред най-престижните награди, които е получавал, се награда за заслужен артист, награда Квиети, най-популярен актьор в Чехословакия, Аскер за поддържаща мъжка роля Флоренцачо, орден Стара планина за принос в българската култура, наградата Паиси Хилендарски на Министерството на културата за изключителен принос в българската култура, награда ИКАР 2005 на Съюза на артистите в България за цялостен принос в сценичните изкуства, наградата Аскер за цялостен принос към театралното изкуство, а също така орден Златен век Сугърлие от Министерството на културата за цялостен принос в областта на културата. То е неповторимото нещо, което сме имали ние, защото го заслужаваме. Каза, не ме жалете, живял съм както трябва. Штурчо, прекрасен, талантлив, обичлив. Той не е виновен, че беше толкова прекрасен. Ламбо беше един достоен, искрен, няма думи. Дреболиите не го интересуваха. Те, ако го интересуваха, аз си мисля, че сега ще да бъде тук при нас. Но той ще остане. Ще остане, защото... направи такива неща, които са за телевизия и за театъра, са такива жалони. На всеки километър това е нещо, което не може да го направи всеки. Не е възможно. Чисти хора, двамата помните с Гриша Вачков. Чисти хора. Това е... Така че лека му пръст и благодаря ви много, че сте тук. При всичко човек. Камерата така е застанала, че предполагам, че вижда множеството, което чака да се прости с него, което значи, че е бил от обичаните хора, от обичаните българи и той го заслужаваше. Наистина, един човек, аз го наричам птица в целия си живот. Той беше от рода на летящите хора. Цял живот летя и отлетя, но отлетя където трябва. Там горе, при онези безсмъртните, защото това е и неговата участ, да бъде безсмъртен. Енигматичен. Понеже аз съм го гледал много... малко филми, понеже аз не съм от неговото поколение. Но да, енигматичен и привлекателен. Наистина, човек, от когото можеш наистина да се учиш. Но, особено в киното, понеже аз в театъра нямам такъв шанс да го гледам. Но в киното наистина. Просто първият филм, който бях гледал, беше Дами канят и наистина беше доста добро изпълнение. То е неповторимото нещо. Енигматичен. Над дребни неща. Такъв беше Ламбо. При всичко човек. Поклон пред паметта на великия актьор.